Приема в Русенския университет върви според очакванията, заяви ректора, член кореспондент професор Христо Белоев. Добрият резултат след първото класиране е въпреки трайната тенденция за намаляване на броя на учениците, които са завършили средно образование. Към този момент ние имаме 1350 записани студенти. Те са в форми държавна поръчка и платено обучение. Някъде над 80% сме в приема. Второто класиране са класирани за попълване на места в желани специалности, които все още останаха единични места не заети. След първо класиране на 100% попълваме места от инженерните специалности в софтуерно инженерство, компютърни системи и технологии, транспортна техника и технология управление на транспорта, двете транспортни специалности, които ние имаме. Традиционно в здравния факултет се запълват специалности, кинезитерапия, ерготерапия, медицински сестри, акушерки на 100% са запълнени местата. Предучилищна и начална педагогика също на 100%, нямаме свободни места. Очаква се Русенския университет да приеме общо около 1650 нови студенти. Ние сме се поставили цели за бакалаври и правото също пропуснах да кажа, че на 100% са запълнени и там местата. Там е магистърско обучение. В тези специалности общо право магистър и бакалаври, всички останали специалности, очакваме някъде да имаме около 1650 студента. Приемането на документи ще продължи и след второто класиране до запълване на свободните места.